Продава напълно обзаведен многостаен апартамент на метри от метростанция Надежда, както и множество банки, магазини, аптеки, училище, детска градина и други. Разпределение, просторен коридор, просторен хол, кухня с трапезария, 3 спални, едната стая е направена на офис, 2 килера, по-големият е направен на гардеробна, 3 балкона, баня с тоалетна и отделно тоалетна. Имотът разполага с 2 икономични инверторни климатици, има вътрешна изолация. Всекидневната има шумоизолация, изключително качествени материали, като във всекидневната мебелите са правени по поръчка. Местоположението на имотът е изключително комуникативно, разполага с мазе 3 квадратни метра. Апартаментът е идеален за голямо семейство, търсещо просторно и удобно жилище, както и подходящ за краткосрочно отдаване през платформата Airbnb. Квадратура 107 квадратни метра, етаж 4 от 9, цена 435 000 евро, съдействие при покупка на жилище с ипотечен кредит при най-добри условия. Свържете се с нас на телефон 0898 898 777.